Днеска ще играем Earth Friend за MacBook Pro, на MacBook Pro. И надявам се, че ви хареса видеото. Ако ви хареса, please, абонирайте се. Ще изтеглим от Steam. Ето Steam е ето тази програмка. Това е Steam. Вие не виждате пълния ми екран, защото снимам от телефон. Както винаги, аз нямам лична камера и такива прости. Не си купувам, защото мога да снимам от телефона, разбира се. Това е моята ръка. И това. Така, Earth Friend започва. Виждаме се лицето. Вече не. Така, play цъкаме. Servers. Интернет. Видим какъв ще има сервер. Ще имаме. Този има 15. Този сервер с 19 човека. Това, което виждате отстрани, няма да ви накажа да го гледате, но го е пуснало с страни. Оп, камерче, не ми прибаги. Сумо, мутно. Трябва ги гледа тия прости, аз играя Earth Friend, както виждате. И преча, нарачно. Опа, Анди, накъде? Анди закрива камерата, как ще стане? Гледай пак. Сега, ако не ви кефи. И така, това е сървъра. Ето, ако искате да ме видите изцяло. Аз съм аз. Не мога да ми се види лицето. И ето тук намерих някаква чужда къща на някой педерас. Някой заухав. Дали може да му краднем? Че да видим как е. Най-тъпата къща, която съм виждал, хора. Това е кола. Вижте, бе, кола. Изхабена е. И тая. Но защо има сирени? Не му карам. Тръгнем по някакъв тъп път. Я вижте града. Тук трябва да залегнем на тъпите зомбите да не видят. Оп, first person. Зомби, вижте го как седи там. Вижте го, няма да ходим при него. Защото ще ни изяде, много ясно. В момента търсим оръжия и такива работи. Това зомби как не ме забеля? Аз съм клекна. Това не ме е забелязало. First person. Така, още не са ни видели. За слабост. Влизаме вътре. Надяваме се да не ни оттепат. Има каса. Откак може да открадна пари. Човек! Бързо трябва да се скрие, защото е по-добър от мен и сега ще ме оттепе. Бързо. Колко пари са това? 10 долара. Бързо да отивам тук да набера нещо, ако има. Мале, хора! Златна мина! Тук има и дрехи, всичко. Всичко полезно. Шапка. Блуза, не панталон. Вижте ме са, колко съм по-красив. То не е, че е много за красотата. Добре, аз за сега това имам. Това съм обрал. Да не ме убият. Изправих се. Сега пак трябва да зале... Постът! Фък. Трябва да влезем в този магазин. Я вижте, хора. Примамка, дрехи. Тоест не е примамка. Аз ще ги взема. Такова. Обличай ги, бе, какво ги гледаш? Сега съм защитен от тъпите зомбита. Я вижте, хора. Трябва да преминем някакси отзад и ще отидем пак в някакъв тъп магазин. Залегна.
Зомби, вижте го, там седи, бе. Видите. По-леко, мане. Още едно зомби готвач. Как ще минеме, бе? Не искам да се бия с тях. По-леко, много по-лека. Няма никой. Опа, пак го чух нещо. Вау! Има нов хладилник. Кой ли си такова в хладилника мъж? Кой идиот? Чух зомби. Пиене. То сега ще ме убие. Баце, не ме изоставай, бе! Пидирас. Тук някой идиот си е палил огън. Аз съм в някаква таратайка. Не, това е ченгет. Имам още 5% гориво. И с което прегазих зомби. Трябва да се отдалеча от този град. Трябва да се обърна. Уцачи! Дано не ми свърши бензина. Хора, вижте ги. Имаме 1% бензин. Виждам човек. Искам се присъединя към вашата група, бе! Аре, моля ви са, нема ви отепен. Те са си двама групичка. Аз ще извадим нож за всеки случай. Тия бегат! Кой ще ви спаси, бе? Ненормалници. Той е добър обаче. Не мога да скочим. Бате, хелпвай тебе, бацей! Баце! Че е това го тепам. Марш, бе! Изчезвай! Айк ти! Марш! Аре! Бе, отворко. Тъпа го топа да раз. Абе, баце! Легналото зомби ме видя. С това трябва да се пазиме. Къде, бе? Нали сме? Тепай ги. Що ми тече живота? То педрас ме оттепа! Уф, майка ти! Бъти купелето! Тебе, майка ти, ще е тъпа. Грозна проста кранта. Майка ти, деби. Всичко къде направих за него, то педрас ме уби. Голема справедливост. Какво да правим сега? Къде да отиваме? Градче. Зомби. Там, ако не го виждате, го забележете. Тук. Чай да минем покрай него незабелязано. Това съм аз, педалчето.
Най-странното е, че телефонът ми побира повече от 10 минути да ми трае клипа. Той ме побирал най-много по 5. И след като ме убият още един път, сори Майкъл, ама ще трябва да спирам клипа. Ще го качил в YouTube, моя канал. Моля ви, абонирайте се, Манол Стоянов, български. И това е, което сега мога да кажа за клипа. Ако баща ми си дойде, лошо. Дюнер, баце. Очила, а не бинокъл. Вау. Имам бинокъл, баце. Гледай, баце. Оп, аре, виж то бинокъл. Че педерас. Откъде? Аз то бинокъл го махам. Не мога да видим. Бегай. Даскал. Фък. Вижте, това пистолет ли е? Какво е това? Сникърсче. Дали е сникърс, да знам. Важно, его е скул. Даскал. Но тук няма нищо, бе, мамо. Това е Даскал, трябва да има нещо. Това е тази проститутка. Няма нищо. Раница! Тя ми помага да събирам повече неща, ако се чудите. Сега съм още по-грозен. Вижте ме как съм грозен. Какво е това? Грокър, окей. Въпреки, че не знам какво е това, мисля, че магазин за дрехи беше. Аз съм на 10, ме карайте да уча английски. What the fuck? Аре, още си пае! Деба, мамре. Чай да влезе. Не бе, това е като супермаркет. Чай да вземе храни тук. Се нараниме. Храна. Затваряме всички хладилници тук. То. О май гаш, ти. Бензиностанция. Майка ти, не дей! Добре, аре хора, това беше преди следващото ми умиране. Тъй че, sorry my friend, бай. Чао хора! Айде, до нови срещи. Моля, абонирай. Те се.